Ето ми и мен, правото хоро. Не е имало сватба да не ме изтропа. Само това ще ви кажа. Една-две ръки, първия танц, пи, куме, пи и аре, почвам аз и нема спиране. И всеки си ме тропа как му дойде. Улево, удесно, назад, напред, падане. Ама веселба става голяма, де? Мисълта ми е, че без мене в сватбата заива една огромна бездна от липса на забавление. И аз тая отговорност я съзнавам. Ама само тропа, уважение печели ли? Не. Респект няма ми е мисълта. Едно ще ти кажа. У нас всеки разбира от футбол, реклама и право хоро. Та сега нещо по-сериозно ми се ще. Държавна служба. Власт искам. Решил съм. Мечтата ми е Дунавско хоро да стана. След речта на президента, мене да ме дават. Шеф на хорото, ако ме разбираш. Та, скъпи съотечественици, както се казва, помогнете ми да стана едно обрано, казионно, достолепно даже, Дунавско хоро, по тончето долу, ако обичате. Мерси!